Здравейте, драги зрители, или който там ще го гледа това видео. Ние с Бети Пречката, нали Бети Пречката, изкажете се, да, казва ви здрасти. Решихме да направим така едно проучване на новите писти с пълно оборудване за всеки случай. Тя е готова, аз още се обличам. Ще видим на камбаните какво ново са построили хопетиите. Нали така, Бети, отива на стартова позиция. Да, сега да слагаме. Ето, байка и той е готов. Това специално за велката го правя това видео, защото така че ме мързи да си ползвам камерата по предназначение. Бист! Готова ли си? Готова, добре, айде. Направо пускаме вече кадрите след това отгоре. Няма никакво такова по средата. Изкачване, направо спускането на интересната част. Здравейте, драги зрители! Аз ви казах, че няма да снимам изкачването и си държа на обещанието. Все още сме наравно. Просто решихме малко Бетито да я хванем в кадър. Колко е доволна тя от живота, че отива някъде. До сега лаехме и се дърпахме. Сега вече се поуспокоихме малко. Бети? Бети? Тука ли си? Тука е. Тя да ме снима малко. Да видим какво става, плашайки децата по пътя. Мерси. Пуснаха ни тук на пътеката да вземем предимство пред кола заедно. Тази София, по-културни ли стават или шофьор е от село? Ела на човек. И така те, добре. И ново включване вече на пътеката освен. Тъкмо мога ви пусна в началото, като я изкачвам поне едната от двете пътечки, която си знам аз и която реално няма да проучваме. Но да, ще ви пусна едно късо обходче за непосветените, които не знаят камбаните. За тия от вас, които го знаят, че гледат клипа, нищо ново. Айде до после. И така, аз, драги зрители, най-вероятно само Велко ми така, Дако и който друг му покажа видеото. Влизаме в гората да направим едни камбанки. Ето, дечицата брава на тях, много се вижда на камерата. Са залепили тук, че е само за колела. Та не е проблем, че сме изкучени. Сега да видим сега какво става тук нагоре. Сега. Това сигурно ще го забързам на скучните части. Ако видя как става въобще. Стой. Ето. Един колезач. Вече даже пречим. Общо взето. Добре, че човека кара бавно. И не видя. И така, сега вървим. И вървим. Вървим, защото е нагоре, иначе ако се чурите. Вече нещо, но нагоре се върти само с шосейка. И така. Стигаме първото препятствие. Бети, ела тука. Ела, бе! Ела тука, бе, гад такъв! Ела! Ела тука, бе! Веднага ела тука! Бързо! Ела, бе! Колко ще викам по тебе? Ела тука! Ела тука, бе! Нищо, аз извинявайте, че седа на пътеката, тук се качвам. Тя не хапе по принцип, така че минавайте, ако искате, просто се радва на колела. Включително и по мен скача така. Глупаво животно. Здравейте отново, драги зрители. Прекъснахме миналия клип, защото Бети е смотана. И освен, че пречи на мен, един от нейните собственици, тя пречи на всички други по пътеката. Слава Богу, децата намалиха, не стана инцидент. Точно след скокчето, едното скокче, което ще минем, Бетинцето се опита да мине под гумите на едно хлапе. Както и да е, край си се въртят. Така, ние сме вече на върха. Ето, красота, облаци, вилна зона, пътеката е там, долу. Всъщност тя се разклонява на две, има скок, който продължава напред. И има степ-ъп, който е много труден за взимане и отива към новата част, която аз не знам.
понеже Бети още има много енергия да ми пречи, първо това, което ще направим, е да се пуснем бавничко по тази, която аз знам, къде я поуморим. После бавничко и по новата, след като се кача обратно. И после се пускаме по старата с пълна газ надолу обратно към нашото младост. Бети? Бети? Ще пречиш ли? Да, ще пречи. Еми, айде, до след малко. Здравейте отново. Вече сме на колелото. Да, съгласен съм. Да. Седни. Седни, мирно. Това имах предвид, защо ще се пуснем първо бавничко по пътеката, която знам, защото това малко уроче ще ми пречи през целия път. Трябва малко да я поуморя, да не може да излиза пред мен, защото е много пъргава и бърза. С това колело нямам шанс, ако няма някоя права да се засиля, както има по-надолу на едни места. И така, Бети, готова ли си? Готова е. Сега. Да, аз малко по-нагоре се качих, просто е така. Нали, защото се мога да се покарам. Тук има едно скокче. Вечето ми пречи, естествено. Затова не се засилваме. Тук има едно малко дропче. Скачаме го. Виражче. Още едно. Малко бабунки. Още един вираж. Бягай от тук. Така, тук е един много голям дроп, който не е направен. Затова няма да го скачам. Едно дропче още. Вираж. И спираме тук, защото стигаме на началото на изкачването. Общо взето това ви е walkthrough-то и моята загрявка. Ще се видим след малко пак. Здравейте отново. Много сме на върха. Ще правим втората пътека, която никога не съм се пускал по нея. Само съм виждал първите 100 метра на крак. Ние сме тук с Бети, която обожава да пие вода от бутилка. Не знам колко се вижда на камерата. Но докато тя си пие вода от бутилката, аз да ви кажа, нали, докато се наслаждавате на картината, че тази малка гад отново скочи под гумите на 2-3 колездача. Вече цялата общност тук на камбайните сигурно ни мрази. Ма какво пък такова? От кога ни пука на нас хората, мразят ли ни или не? Айде, пини си още малко. От мен да меня и стига толкова ще повръщаш всичко. И така, качваме се. Втори тейк. Един от нас е много въодушевен. И тръгваме. Пак така малко по-отгоре да има някаква инерция, докато Бети спре да махапе за краката и се откаже и тръгне да бяга. Отиваме надолу. Да видим какво се случва тук. Сега ще заобиколим от тук. Този степ-ъп е просто измислен един път. Зачет не става. И да видим какво да очакваме на тази писта. Така, почваме с спускане. Едно виражче тук. Един склон тук. Още един склон тук. Бетито ми пречи, естествено. Оп, един вираж. Един скок. Отстрани има лоурайд, ако някой иска. Тейбъл, за който нямаме скорост. Вираж. Изкачване. Надолу. Въртим по склона. Въобще не е за Бетито тази пътека. Много обича да пречи. Ти да видиш какво надолу. Тоест малко да вземем дървото. И явно това е новата пътека. Общо взето. Не си заслужава спускането, другата е по-добра. Така че качваме се нагоре отново. Надявам се това малко уроче вече да е малко по-уморено и да не ми пречи на скоците. Ако се чувствам късметлия, а както много от вас, които ще гледат това видео, най-вероятно единствените хора, знаят, че аз нямам късмет. То тук не е, че нямам късмет, ами какъв късмет имам. Затова така съвсем тактично си мисля, ето този дроп, който виждате в момента, надявам се, то си е цял гап скок, но е степ-даун по-скоро, който е по-завършен, отколкото си го спомням вече предното ми спускане.
Не мисля да го правя като че ли. Най-малкото, което е, ще сме минус едно бети, ако касна върху нея. Случвало се да си хвърлям колелото заради нея вече. Отскоци и така. Се видим горе. И така, драги зрители, здравейте. Сигурно ме виждате наобратно. Ние с тази гад малка, същата, отиваме да правим последно пускане. Не очаквайте някакъв много коментар тук вече, ще се спусна малко по-надолу, така по-засилен по този път. Не обещавам да направя скоците, защото когато карам с Бети, скоци трудно се правят, винаги съм в напрежение да ни кацна на главата. Подскокна тук там е някъде, колкото за кадър и така. За съжаление, виждате, тя не е уморена, затова няма да има дроп с моя късмет, както ви казах по-рано. Да видим какво ще направим. Да, бе, разбрах. Седни. Мирно. Точно така. И в момента, в който си кача крака на педала, тя ще се опита да го свали. Да. Айде, тичай. Ти си, да. Айде. Давай. Естествено, че ще пречиш, да. Айде. Тичай. Дай. То вираж колкото аз съм ягодка. Давай надолу. И от тук цялата газ. Влизай в краските. Много знаеш ти. Пречка. Оя! Кой го застъргахме в газа? Ето много знае. Още един път мини така. Коя път ще блъсна. Нещо му няма на кучето. Не репортвайте Animal Abuse. Общо взето само го зажули една гума по газа, даже не я удари. Това нещо съм ви го отрязал на извъне, защото няма смисъл от това катерене. Знаете, има едно много хубаво спускане. Тук ли си ма? Лов. Ето го кучето, мина му всичко тук на куче. Коста, пускаме ли се надолу? Ще малаеш ли? Айде да се пускаме. Ето го Бетито, той идва. Тук наистина не знам камерата как го показва, но съм го засичал. Скоростта около 50 км в час и това малко лайно в добри дни бяга с мен и не мога да го изпреваря. Надявам се да ви хареса това малко кратко и интерактивно видео. Надявам се да чувате какво говоря. Ние си отиваме обратно в Младост след бърза почивка за Бетито тук. Няма какво да снимам надолу, няма какво да видите. Вилна зона, строежи. Ебаха и майката на тази държава. Как се вика. Честит ви уикенд и до нови срещи. До свидания!